Така, да видите някаква, каква е тази странна игра? Някой има ли да обясни? Хвърли балонче. Хвърли балонче, казва Мартин, помага. По какво се състои топката? От топката ни вода. Мартин, ти си старши сеньор на отбора, май. Да. Добре. Учи. Браво. Ради, трудна ли играта? Колко време ти отнема да се упражняваш? 3-4 години от обучението само. Кой какъв играе? Кой е нападател? Мишо, аз съм нападател. А ако се изпусне? Пак ли се спокава, май да се плаща?